Искам да ви кажа някои неща, които си записах по време на неговата презентация. Това, което аз чух сега, съм го чувала много пъти. 9 години се лекувам с аюрведа, 3 от които при доктор Паршава. От всички лекари, с които съм се срещала в живота си, независимо дали са били лекари, представители на конвенционалната медицина, холистичната аюрведа, доктор Паршава е бил човекът, с който най-обстойно и най-интересно съм разговаряла във връзка с множествена склероза. Повечето от аюрведа лекарите, с които съм се виждала в Индия, изобщо не знаеха какво е множествена склероза. Както разбрахте обаче, сега при него не е точно така, защото той специализира, но да намериш лекар, аюрведичен, вайдия в Индия, който специализира в определена област, е трудно. Общо практикуващите аюрведа лекари са много. Но това, че те не знаеха какво е множествена склероза, мен не ме притесняваше изобщо, защото аз интуитивно усещах, че това не е проблем, който трябва да бъде лекуван някакси само него. Аз усещах, че наистина всичките ми системи бяха сринати и не работеха. Затова аюрведа всъщност не се интересува толкова от това как ние тук на Запад наричаме някои неща. Дали ги наричаме множествена склероза, дали ги наричаме лупус, дали ги наричаме някакъв вид рак или каквото и. Имаме срив на системите. И аюрведа всъщност това, което прави, е да върне баланс. Да върне баланса така, че да започнат да работят системите. Първият път, когато бях в клиниката, тук има хора, които вече са го минали този етап първи път, но има и такива, които най-вероятно се замислят за това дали да отидат. Първият път е труден, много труден. Дори на мене, която бях вече правила 5 години терапия в други клиники. Първият път при доктор Паршава беше труден, защото аз там попаднах в компанията на още 15 човека с множествена склероза от целия свят. Беше ми трудно да ги гледам как едва ходят или изобщо не могат да се движат. Имах чувството, че това чака и мен. Бях се изолирала. Не исках да спазвам правилата, за които той говореше. Изобщо. Откъде на къде той ще ми казва на мене, аз колко време ще седа в интернет. Аз имам деца, трябва да ги чуя. Имам работа, която трябва да следа как се случва. Така беше в първите 2 седмици. Докато един ден той ме дойде и ме каза: Биляна, ти ако не влезеш в ритъм и ако не започнеш да правиш нещата така, както аз ги казвам, по-добре да си тръгнеш. И аз му казах: добре, утре си тръгвам, много важно. И бях готова да си тръгна. Не знам какво стана през нощта. На другия ден обаче някак се появи една такава тиха и смирена и си казах: ти луда ли си? Дошла си чак до тук при човек, който знае толкова много за това, което всъщност ти искаш да разбереш. Пусни контрола. И започнах полека-лека да го пускам. Това е една от първите крачки, да пуснете контрола. Пуснете контрола, който непрекъснато ви спира. Непрекъснато ви кара да премисляте нещата от всичките им страни. Доверете се на интуицията си. Аз така направих преди 9 години. Няма рационално и логично обяснение защо отидох в Индия и защо реших, че аюрведа е моят начин. Просто избягах. Избягах да съм далеч от всичко, което се случваше тук и което ме разболяваше. Сега смея да твърдя, че съм абсолютно различен човек. Имам още много неща, които мога да променя и ги променям, без да се фиксирам върху това. То просто се случва. Научих се на търпение, научих се на толерантност, научих се да слушам, научих се да не искам нещата да се случват тук и сега, веднага, на всяка цена. Нещата, които обаче искам да ви кажа, преди да ви дам думата за въпроси, са много важни и затова искам да ви ги кажа. Видяхте той какво каза за това, кои успяват и кои не. Моите наблюдения са, че тези, които не успяват, те са онзи тип хора, които искат някакси нещата да им се случват на готово. Някой нещо да им пусне отгоре, вълшебно хапче, магическа пръчка, някой да ги докосне и нещата да се оправят.
Няма да стане така. Изобщо не си го мислете. Ако мислите, че това ще се случва, защото вие си давате парите, за да може доктор Пашан да ви лекува и той ще ви даде вълшебната прахчета, никакъв смисъл няма да ходите. 20% е неговата работа във вашата терапия. Това са маслата, билките, това, което той знае, това, което знаят терапевтите. Останалите 80% са вашата работа. И ако вие не свършите и 10% от нея, пак няма да имате нужните положителни резултати. Много работа е това. Труд, обаче положителните ефекти, които ще постигнете, ще бъдат, може да не са чак толкова много, но сигурно ще бъдат трайни. Това е много важно да го знаете и не съм спирала да го обяснявам. Дори тези, които понякога ме обвиняват за това, че едва ли не съм била прикривала някакви неща. Не, аз никога не прикривам такива работи. Като цяло съм доста директен човек и ако чакат от мене да видите съжаление, в този смисъл никога няма да го видите. Дори по някой път съм абсолютно безмилостна в това. Защото смятам, че истината трябва да се казва такава, каквато е и че никой няма полза от това някой друг да лъже или да прикрива някои неща. Относно въпроси, които възникват в главата ви, защо доктор Пашан в България, точно в България, след като е бил 7 години в ЖК в Тибет, в Германия. Защо той е тук? Защо той разказва на вас? Само защото аз взех това решение. Само защото след като бях 30-40 дена, първата ми терапия, 10 от които 20 беше борба, да останали, да не останали, как точно ще ми се случват нещата. 30 дена по-късно аз вече разбрах защо съм там. Но малко преди да си тръгна бях взела решението, че аз ще разкажа за това място. Видях неща, които граничат с чудо там. Няма пак да обяснявам за това, защото всички ще очакват това чудо да се случи и с тях. Това бяха хора обаче, които полагаха неимоверни усилия. Те бяха стрикни. Те бяха в терапия. Това означава да бъдеш в терапия. Видях хора, които ме научиха на това, че макар че бяха направили 3 години курс, макар че не бяха подобрили съществено ходенето си, например, жена от Германия сподели с мен следното нещо. Биляна, аз съм съвършено различен човек. Тя беше на 42 години. Тази жена, която третирана с различни химични препарати от конвенционалната медицина, беше влязла в менопауза на 35 години. Жена, която беше изхвърлена в Германия, също прави глупости в здравната си система. Не си мислете, че само в България се случват разни такива неща. В целия свят е така. Тази жена беше изхвърлена от тази система. Тази жена имаше мигрена, запад, както ви казах, ранна менопауза и един куп още проблем. Това множествена склероза. Това са разбити системи. И множествената склероза е само черешката отгоре. Тя просто така се нарича. Ако се замислите, най-вероятно ще разберете, че и вашите системи са разбити. И ще видите всяка една система, къде се е разбила. Тази жена също сме научили на това какво аз да не очаквам. Тоест, не да просто да стои да правя някакви неща и да очаквам, че ще се чувствам по-добре. Да, то се случва само ако си вътре. Тя каза, аз дори да не получа никакви повече подобрения, аз съм благодарна за това. Аз съм вече пълноценна жена, аз се чувствам като такава. Нямам мигрена, запека ми изчезна, менструацията ми се върна. Продължавам. Това беше след 3 години. Колкото до периода на лечение, това са все въпроси, които са възниквали през годините и аз искам да ви ги разясня сега и след това да задавате по-съществени въпроси на доктор Пашан. Да, относно периода и дължината на лечение. Преди известно време една от пациентките на доктор Пашан, която в момента е в залата, преди да замина на поредната си терапия, ми се обади и каза: Мирям, че ти защо не ми каза, че още първия път е добре да стоя повече? Ако го бях казала, ще да се почувствате както аз се чувствам първия път. И 20 дни са много, и 30 са много, когато човек никога не го е правил. Когато обаче някой му каже 60 дни, то му се вижда цяла вечност. Няма да се пазарите за периода на лечение никога.
съветвам ви, аз го направих, това беше най-голямата ми грешка. Той знае най-добре. Аз само ще ви кажа едно. 20 дена е само климатизацията. 20 дена е това да свалиш стреса, да се отпуснеш, за да влезеш в лечение. След 20 дни започват да се случват истинските неща. И ако ти си се спазарил за 45 дена, само с Коби ще кажа, че той първият път искаше аз да стоя 45 дена, аз се пазарих за 40. Смятайки за това лудница е ставала въпрос. В крайна сметка стоях 49, просто защото можах да си направя билетите по различен начин. Последния път стоях 69 дни. Така си го бях направила. Така че това е нещо, за което не трябва да се пазарите, защото той е, как да кажа, мек и добър човек и така ще направи това, което искате. Но този сигурност няма да е по-доброто. Така че, когато той ви каже някакъв период, просто го слушайте. Видяхте как се стои в медитативна поза с шапка на главата, с 1 кило масло на главата. Не е задължително всички да стоят в поза лотос с тази шапка, той е невъзможно за повечето от хората. Разказвам ви го това, за да не се изплашите, че трябва да седите в поза лотос час и половина с 1 кило течност на главата. Всеки стои както може. Всеки стои както може, подбират го. Ако той не може в началото, времетраенето на тази терапия е много по-малка, докато стигнеш до час и половина, че и това. Аз имам над 180 такива шапки, които съм преживяла. Тоест, си ги износила, така да се каже. Първите бяха ужасни. Няма да скрия от вас, че това е нещо, което трябва да го преживееш, за да го усетиш. Усещат се най-различни неща. Освен, че е трудно да седиш толкова време неподвижен, това масло започва да действа. Това масло започва да прониква и аз го усещам. И другите хора твърдяха, че усещат някакви неща. Някои усещаха охлаждане, други загряване. Докато дойде един момент, в който аз наистина се отпуснах, успявах по някакъв начин, не точно да медитирам, но поне да се отпусна и по този начин този час и половина минаваше на усет. Защото те някакси не могат да разберат, че да стоиш час и половина и просто да дишиш и да усещаш нещата, които чувства тялото ти е най-прекрасното преживяване. Те започват да чатат по телефоните си, започват да играят на игрички, започват да четат тайни книги, защото той не разрешава такива неща, както разбрах. Но те го правят. Какво според вас се случва? Просто нищо. Наистина нищо. Даже това може да има обратен ефект. Разказвам ви всички тези неща, защото съм ги видяла. И защото смятам, че поне няколко човека, които в момента са в тази зала, най-вероятно ще решат да тръгнат по този път. Другото нещо, което си записах и което смятам, че е важно да споделя с вас от гледна точка на моя опит, това е персонализирането на терапиите, което той каза. Вие видяхте как той разпределя, кое от кое зависи. Общата диагноза 50%, 10% симптоматиката и 40% това какъв си ти. Всяка сутрин се случва това нещо. Всяка сутрин той минава на визитация, проверява пулса, прави пулсова диагностика, веднага те хваща спал ли си или не си ли спал. Дори няма смисъл да го лъжеш. Веднага те хваща ходил ли си до туалет или не си ходил до туалет по голяма нужда. Защото всичко това нещо се усеща в тази пулсова диагностика. Пулсовата диагностика, може да попитате доктор Заркова и него да ви разкажат малко повече. Те тук хващат трите доши, които всъщност идеята да бъдат балансирани. Това не е просто пулса на сърцето, това е съвсем различно нещо. Аюрведа като цяло е абстрактна за нашите глави и един живот не стига, за да бъде научена. Само като си помислите, че това е учение на 5000 години, то е абсолютно невъзможно според мен. Чухте какво каза той за глада. Глада е един много приятен, страничен ефект и когато човекът го усети там, за него това е категоричен знак, че тялото си почва да работи. Но каква е разликата между глада и апетита, аз разбрах там. Защото ние казваме, нямам апетит, имам апетит. Той използва и двете думи – глад и апетит. За него глада е точно това, което трябва да се случи.
трябва, когато живееш в ритъм и закусваш, обядваш, вечеряш по едно и също време, малко преди да дойде това време да усетиш глада. И тогава всъщност храносмилането стартира, т.е. ти вече имаш процес, който е стартирал. Тези обаче, които имат апетит, могат да ядат и без да имат глад. И това е апетита. И те заместват други неща с това да ядат. Така че искам категорично да разберете разликата между глад и апетит, кое е хубаво и кое е не. Аз го разбрах като него. Първата година, която отидох там, отслабвах 6 кг за 2 седмици. Много добре, защото си разпадах на 1 килограм, дет си мислих, че никога няма да мога да ги сваля. Но в един момент започнах да усещам, че аз наистина продължавам да отслабвам. И му казах, доктор Пашалт, аз отслабвам много. А как е глада, питате? Казвам, аз съм гладна непрекъснато, мен не ми стига изобщо храната. Хората ядяха едва там, даже им оставаше в чини, аз ходих вечно допълнително да искам и ядях като змей. Накрая, след 2 преяждания, защото аз и мога и да преяждам много добре, когато с най-голяма лъжица ядях ориз като не видяла, с леща, разбира се, и след това лежах на пълната на верандата и си държах коремето, защото не можех да дишам от преяждане, той ме накара да ям с малка лъжичка от следващия ден, за да мога да ям на по-малки хапки. И включих ги в храната ми, за да имам засищане. За всяко нещо там имат решение, за всяко нещо. Така че просто наистина човек успява, ако следва неговите препоръки. Пак в скоби само ще ви кажа, ще ви дам един пример как за всяко нещо те имат решение. И по повод това, че по време на терапия се зачестяват кризите и пристъпите. Още преди да срещна него, в другите аюрведични клиники, правейки панчакарма, знаете какво панчакарма предполага? Детоксикация на тялото в продължение на 21 дни, много интензивна. Това е много агресивна терапия, в смисъл силна терапия и човек трябва да е така не много зле, за да може да я преживее. Аз се подлагах на общо за 5 години, долу-горе по 10 панчакарми по 2 на година. По време на тези детоксикации получавах пристъпи. Обаче винаги съм си мислила, че това са оздравителни пристъпи. В една от клиниките, след поредната терапия, загубих усещане в левия си крак внезапно. Съответно паднах, 1,80 м, като паднах на земята е много страшно, особено в банята. Паднах, ударих си главата странично в цемента на банята, при което изкъртя всичко и аз само успях да си кажа, да съм си спукала тъпъчета, защото се ударих от хото и може би са ми се наместили някакви неща най-след. Просто се шегувах с тия работа. В крайна сметка нещата не бяха много добри. Едва стигнах до леглото, след това получих много силен тремор, може би от оплаката и от това, че съм сама и няма кого да извикам. 1 час по-късно вече се поуспокоих, отидох при лекаря, който ме лекуваше тогава. Разказах му какво е станало, аз вече тук имах синини по лицето, съответно ми се беше разместила челюстта от падането. Той каза, няма проблем, не се притеснявай, намазаха ме с някакво масло, дадоха ми прахчета и през около 2 часа един човек от кухнята ми носеше малки купички с нарязана ябълка на дребни парченца. И той каза, ще ядеш ябълка 2 денонощия, няма да спираш. Няма да спираш да дъвчиш. След 2 денонощия челюстта се намести сама. Ядях ябълка и тя се намести. Наистина имат решение за всичко. Те просто имат такава дълбока традиция. Ние също имаме в България такава, но за съжаление тя не, как да кажем, по някакъв начин е заглупена и затисната, докато аюрведа е малко по-тиша в тези времена. В никакъв случай не игнорирам това, което имаме ние като традиция в холистичната медицина. Така, това, което е много важно, е също какво се случва след като свърши терапия и се приберете вкъщи. Това е, може би, най-важно. Там е много лесно. Там в един момент, както ви казах преди малко, че е много трудно, сега пък ви казвам, че е много лесно, в сравнение с къщи е по-лесно. Защото там съм изолиран. В един момент вече си свикнал с всичко, което ти се случва. Примирил си се с това, че си на 1000 километри. Примирил си се с това, че няма винаги интернет, че не можеш да чуваш всичко. Накрая даже да ви кажа, не видим тук какво се случва в България, защото вече
така се слял с джунглата. Обаче, като се върне човек, тогава всъщност е голямото изпитание. Там всъщност трябва да продължиш малката аюрведа да си оправиш къщи и трябва да промениш начина си на живота. Той каза, че е хубаво половин година след като се свърши първата терапия, вече да сте направили тези промени. Много е важно да влезете в режим. Това е всъщност. Режим е нещо, което ще ви държи и то много сериозно. Казвам ви го, защото на мен ми трябваха няколко години, за да ми светна лампичката, че това е нещо, което всъщност трябва да спазвам най-вече. Връщах се в България, първия месец всичко е супер. Аз продължавам, говоря за началото, продължавам да съм вегетарианец. Малко след това изведнъж почвам да хапвам някакви месеца, и аз сега това, и аз сега другото. Айде сега ще отида на това парти, на другото парти, днес ще работя малко повече, утре ще спа до 10 и така всичко се разбива. След 2 месеца, 3, вече абсолютно всичко е отишло по дяволите. И си казвам, след 3 месеца отивам пак в Индия, всичко ще се намести. Така става, отивам, намества се, връщам се и пак започва всичко. По същия начин. Когато обаче в един момент, след първата терапия при доктор Пашан, връщайки се тук, аз просто разбрах, че аз трябва да се науча да живея в ритъм. И този ритъм да го направя така, че той да ми помага да се чувствам добре. Всички знаете за моя режим, защото всички са ме питали и той е публикуван, коментиран 1000 пъти. Той е мой режим. Не казвам, че трябва да спазвате моя режим, но ви казвам, че трябва да направите свой такъв. И той да следва основни правила. Кога се храня, какво ям, разбира се, е много важно. Кога го ям, кога лягам да спа е най-важното, може би, не знам. Аз мисля, че ако аз не спа както трябва, просто трябва да вляза в реанимация. Лягам в 9:30 и до 10 съм заспала, някакъв пъти по-рано, срамно да кажа, че си лягам в 8:30 понякога. Защото ставам в 5:30. И няма как, аз се уморявам вече към 6:30, с търпение чакам така, да стана поне 8:30, за да си легна. Лягам се дори преди малката ми дъщеря. Тя знае защо го правя. Опитвам се и нея да науча. Тя все още спи до късно, ляга по-късно. Но в крайна сметка не аз се вода по нея, а карам тя да се води по мен. Тя знае, че за мен това е жизненно важно, знае, че то на мен ми помага и по никакъв начин не ми пречи. Оправдание от сорта, имам семейни ангажименти, имам деца, имам работа, абсолютно са неоснователни. Така може да си подредите нещата, че всичко да бъде да работи на ваша полза. Ако се научите да ставате сутрин в 5 часа и си направите всичките неща, като гимнастики, медитации и каквото там решите, до 10-11 часа може да свършите толкова много работа, колкото няма да свършите за цял ден, ако спите до 10. Така че от 11 нататък може спокойно да си губите времето и да правите каквото си иска. Именно заради това всъщност аз изведнъж намерих потенциал и сили в себе си, за да мога да правя тези неща, които правя от 1 година, 2 години, даже 3. Аз съм се срещнала с над 350 човека в цяла България, като не те са идвали при мен, а аз съм ходила при тях. Просто мятам на колата и отивам. Говоря с тях и знам какво означава да отделиш време и да говориш с един такъв човек. Не за себе си, за него. Обаче винаги след една такава среща аз излизам още по-заредена и по-одушевена за това, че наистина нещата могат да се случват. Така че режимът е изключително важен. Освен, че правя това, което виждате сега, освен нещата, които правя в фундацията, аз работя като графичен дизайнер. И това е любимата ми работа. Графичен дизайнер и аз директор на списание, всъщност най-доброто списание в България. И за това смисъл и това правя, и имам време. Така че наистина останалото оправдание. Ще кажа едно клише, нали, когато човек иска да направи нещо, търси, намира начин. Когато не иска, винаги намира оправдание. Същото и с парите. Тези, които прекъсват лечението си заради финансови причини, повярвайте, със сигурност не е това първа причина. Аз съм имала финансови проблеми, не съм можела, не съм знаела как ще финансирам следващото си лечение в тези 9 години. Но нито за миг не съм си мислила, че ще спра.
Защото аз знае колко е важно това за мен. Намирам пари, купувам си билет или изкарвам някакви пари, аз все пак съм фриленсър и малко са неясни нещата, кога има пари, кога няма. Но дойдат някакви пари от някаква работа, купувам си билет. Имам ли билет, оттам нататък цялата ми енергия се съсредоточава в това, за да мога да си платя терапия. Ако виждам, че не става, започвам да намирам пари назад, връщам се, влизам в работа отново, защото се връщам много по-добре и започвам да работя и връщам пари. Така съм го правила. Не си мислете, че аз съм човек, който има много средства и може да си позволи да си пътува в Индия, да си седи по 60 дена по разни клиники, да си прави терапия, да си зарязва работата тук, защото някакви други хора работят за мен или каквото и да е. Няма такова нещо. Живея под наем, имам 2 деца, работя като фриленсър. Това е колата, която караме на 20 години. Какво да ви обяснявам повече? Само, че ми е любимата кола, затова да се разделям с нея. Така че, това с парите не е оправдание. Ако някой веднага се е сложил тази бариера, веднага да я махне. Веднага да я махне. Защото наистина това може да го спре година. Споменах ви за това, че работиме заедно да създадем холистичен център в България. Ще го наричаме холистичен, защото аюрведа ще бъде застъпена много там. Доктор Паршан е съгласен, той е застанал зад мен още от момента, в който му го сподели, да прехвърли целия си опит и цялото си знание тук. Правя го заради хората, които, най-вече заради тези, които не могат да стигнат до Индия, защото имат физически дефицити. Но тези, които могат да върват, не просто с тези, които са по-добре. Тези, които могат да върват, могат да правят 20 крачки. Моя съвет е идете там. В Индия всичко лекува. И въздуха, и хората, и това, че се откъсваш, и това, че се научаваш да пускаш контрола. В нашия център, само едно ще кажа, правилата сигурно ще бъдат още по-строги, отколкото при доктор Паршан. Той наистина позволява много неща, само и само защото така разбира хората, че са далече, и че им е тъжно, и че са болни, и изобщо хиляди неща. Няма да има такива работи в нашия център, да знаете от сега. Даже ще го наричаме No Mercy. Никаква милост. Режим, спазване на режима и който не му харесва, просто да си търси другия начин. Защото иначе тези, които отиват и не правят това, което им се казва, след това обясняват на всички, че това не работи. Не хора, това работи. Но само ако работите и вие. Така че това е, което аз искам да ви кажа. Господ помага на тези, които могат да си помогнат сами. Онзи ден една жена ми се обади и каза, аз си казвам, всъщност тя ми сподели, че се чувства добре, след като започна да се храни в режим, да прави медитации и така нататък. И аз си казвам, дано това нещо да продължи. И тя казва, ще продължи, защото ти си говориш с Господ и Господ те чува теб. И аз казвам, добре, ама аз искам с теб да си говоря и ти да ме чуеш. Така че, не знам кой както иска да го нарича. Обаче, ако вярвате в Господ и му се молите на Него, но не правите нищо, Той няма да знае какво да ви праща. Ако знаете какво искате, Той ще ви прави подходящите хора, знание или каквото там е нужно, за да ви помогне. Така че просто вземете си по една гривничка отвън, дори тези, които нямат пари, да не остават в кутията, на която пише "Мога сам", и си я поглеждате всеки път, когато се съмнявате за това. Наистина всеки може. Щом аз мога, значи всеки може, убеден съм. Сега, колко е часа? 12:10. Чудесно. Имаме 1 час, малко от 1 час, за да зададете някакви въпроси. След това, от 1 до 2 ще направим почивка, в която ще можете да обядвате. След това ще имаме още около 1 час за въпроси с него. Доктор Паршан в 3 часа ще напусне тази зала, за да започне с индивидуалната консултация. Те са много. Апелирам към това, който не се е записал, повече да не моли за това, защото наистина няма как. Той прави овър консултации в момента. Все пак целта е да го разболяваме. На тези, които не са успели, които все още не са наясно, дали ще отидат при него, дали изобщо ще почнат
следва този път. Аз мога да дам основни насоки и го правя много добре, защото вече като 9 годишен пациент на аюрведа съм си един вид ученик на аюрведа. Така ли, доктор Зарко? Пациентите стават ученици в един момент. Да. Аз ще бъда тук обаче в залата, тези, които искат да поговорят с мен, биха могли да го направят след това. Така че сега въпроси. Мирослава тук ли е? Мира, ела с микрофон, за да може да се чуват въпросите, за да ги чуват всички. Доктор Пашан, where? С посланника. Okay. Goodbye, thank you. Да изпратим индийския посланник, който ни помага и ще ви дам индийски